Първата си контролна среща Ботев Гълъбово ще изиграе на 24 януари с Созопол, като по всяка вероятност матчът ще се проведе в Сливен. На 28 януари Ботев Гълъбово среща младежкият тим на Берое в Стара Загора. На 31 януари селекцията на треньора Митко Коцинов среща ФК Бургас. На 4 февруари Ботев ще се изправи срещу Розагорския Верея. На 7 февруари тимът от Гълъбово е запълнавал контрол с Локомотив Горна Оряховица, като матчът ще се играе в Сливен. Свиленград и Ботев ще изиграят приятелски матч на 11 февруари. На 14-ти гълъбовци се изправят срещу Хасково, а на 18-ти срещат Поморие. Последната контрола на Ботев ще се проведе в Гълъбово срещу Миньор Раднево, като ще бъде представен официално и отбора преди началото на пролетния дял от първенството в Б група. Ботев вече привлече петима нови футболисти. Това са защитникът Тодор Динчев и халфът Исус Ангелов, които идват от ФК Верея. Нападателят Реджиб Халил от Созопол и халфовете Емил Иванов от Пловдивския Спартак и Милен Желев от Загорец Нова Загора.